че нашата страна е допринесла поне в този спорт много повече, отколкото те знаят. Това заслужава уважение. Италианките 27 и 400. 27 и 400. Това означава второ място във временното класиране. Българките водят. Япония започна, ще завърши Беларус. От почетната стълбичка, за жалост. Една грешка в ансамбъла много често води до друга. Какво съветваш своите гимнастички? Как да реагират в такава ситуация, Ками? Много е трудно. Понякога след такава грешка следва сложна колаборация или размяна и тогава, когато се изгуби синхрона, тогава, когато изостанат от музиката, е много трудно да се хванат и да заиграят заедно. Всяка една от тях има вероятно различно мнение и решава да продължи. Би трябвало да не спира нито една от тях, когато се допусне грешка, но в случая една от гимнастичките липсваше и те не могат да продължат да разменят уредите си. Много е важно по най-бързия начин да намерят сили, да се съберат и да продължат, но това се отработва на тренировка. Те трябва да имат вече готов вариант. Трудно се излиза от такива грешки. Затова са и толкова ценни постиженията и така е. Медалите в ансамбъла. Е. Риска е голям, да. Но всичко това трябва да се отработва в тренировъчната зала, за да може бързо да се влиза в ритъм, да не губят много. Освен това, мога да кажа и психическото напрежение в играта, в ансамбъл е може би дважди по-голямо, отколкото в индивидуалното. Защото в индивидуалното, ако сгрешиш, грешиш само за себе си. Ако сгрешиш в ансамбъла, влачиш надолу съотборничките си, треньорите си и всички останали. Така е, отговорността е по-голяма в един ансамбъл. Да. По-отговорно е. Японките изглеждат много по-чисти.